В едно малко училище, втората класна стая беше най-шумна, когато в нея влизаха две момичета – Вики и Зорница. Те винаги вървяха заедно, в игрите, в уроците и дори когато се караха, пак не можеха дълго да бъдат една без друга. Един ден Вики донесе изненада – две еднакви ланчета. На всяко от тях имаше две усмихнати котенца, които държаха голямо червено сърце. Едното е за теб, Зори, а другото е за мен. Това е най-хубавият подарък, който някога съм получавала. В часа по математика, когато беше трудно, Зори плахо погледна към Вики. Двете едновременно докоснаха ланчетата си. И в този миг им се стори, че сърцето между котенцата леко заблестя. Сякаш ланчетата им шепнеха: „Не се страхувай, истинските приятелки винаги са една до друга“. След училище, когато децата се събраха да играят, Вики и Зори застанаха една до друга. Слънцето огря ланчетата им и сърцата отново проблеснаха, този път още по-ярко. Момичетата ахнаха,